Благодаря. За мен беше чест да съм тук на вашия празник. И сега искам да ви поздравя със съвсем кратка част от едно акапелно изпълнение на една емблематична песен, която всички знаем и обичаме. Излела е чест още веднъж да съм на вашия празник. Благодаря за поканата на Йордан Антов. А сега ви оставям в ръцете на най-добрите колеги, най-добрите музиканти. Аз искам специално от всички жители и гости на Новоселяне да благодаря специално на Василия Петрова за чудесното изпълнение и че внесе толкова настроение сред нас празнуващите. Благодаря от сърце, пожелавам и много, много успехи.